Здравейте! Намирам се на булевард Витоша в отсечката между Забърде и улица Бяла черква в посока един от входовете на Южния парк. По булевард Витоша има лента за движение на моторни превозни средства, трамвайни линии, разчертано велоалея и зона за паркиране. След паметника на Иван Вазов започва едно зелено островче, което на мене ми харесва. Има пейка, чешмичка, зелено дърво, което е коледно украсено, светеща арка. След улица Забърде в посока Южен парк, велоалеята и платената зона за паркиране продължава. Ето зелена зона, която Терзиев и Бонев искат да направят синя и от 1 лев за паркиране да се плаща по 2 евро на час. Не са проблем счупените колчета или кофата за боклук, която не си е на място. Проблемът е паркираните автомобили. 10 паркоместа. Точно така. 10 паркоместа. Колите, които трябва да направят десен завой по Бяла черква, се престрояват, когато свършат паркоместата. А разстоянието до кръстовището е много малко. Там има светофар за колездачи, за пешеходци и за МПС-та, които трябва да чакат да направят завоя. Става задръстване. В час пик и в делнични дни опашката от коли стига до Милениум. Терзиев, Бонев, Центъра за градска мобилност и всичките институции, от които зависи. Моля, премахнете тези 10 паркоместа. Така придвижването по булевард Витоша в този участък ще стане по-бързо и няма да има това чакане.